Може би първият момент, в който това представление е започнало да се случва, е било преди 5-6 години, когато си зададох въпроса има ли нещо общо между квантовата механика и театъра. И мисля, че трябва да изследвам този въпрос и ако правя някога докторска работа, тя ще бъде свързана с това. Може би тогава започна. След това, 3 години по-късно си купих една дебела книга и казах, ей, тази книга, кога ли ще има време да я прочита, дано да ми се случи някога да имам повод. След това се появи ProText 5 с задачата развийте миниатюра на тема време и аз си казах, ето това, сега ще я прочета и започна една четене. И всъщност, да, интереса към физиката и към квантовия свят е отдавна и може би провокиран главно от това, че аз наистина мисля, че има нещо общо между театъра и квантовата механика. И то е в тази, може би, неопределеността, която е и в театъра, и в квантовата механика, нещо много основно, нещо много живо. И понеже театъра винаги е различен, той никога не е едно към едно. Предаване продължава точно 15 минути, в които вие можете да се включвате, за да приближите този разговор до вас, да ми кажете какво вас ви интересува, а тази вечер можете да ви да задавате въпроси, така по-общи въпроси от областта на физиката, защото нашия гост в студиото е физика. Да, извинявам се. Ами, имам предвид, сверим терминологията и като говорим за време, знам, че говорим за едно и също нещо. И времето в научен смисъл ние го свързваме с събитие, защото за времето казваме, че разстоянието е разстояние между две събития. От събитие имате предвид начало, край, някакво. Да, раждане, смърт, тоест. Аз се раждам, живея с време и умирам. Да, различими състояния, така се каже. И в тази връзка преди време в жизни не можем да говорим за събитие, защото е било една ситуация на нищо случване. Ага, значи всъщност, когато не е мусли, тя не е много и време, така ли? Точно така. А какво е имало, как изглежда тази ситуация, за която говорите? Да. Рефразирайки удявам, ако физиците бяха театрални режисьори, така ли щяха да представят идеята за времето и щяха ли по този начин да стигнат до кварките? Може би да, тъй като един от авторите на проекта е физик. Така че, може би да, това е една възможна гледна точка на физиците към театъра и това как той може да споделя нещо за физиката. Да, света започва, да речем, може би от тези той да се възприема, той да се вижда със светлина скорост. А сега да се възприема. Да. Света се възприема в един миг и в този миг се възприемат събития, които са се случили от самото начало на Вселената и от края на времето, който най-вероятно ни предстои. Това е другите, но, как се казва, едно съвързано време. Заслугата на целия екип, тъй като всички заедно сме правили нещата, т.е. никой от нещата няма само един автор. Екипът просто наистина заедно работи и заедно разви различните части на тази инсталация. Така че заслугата е на всички. Може би това, че още от началото зададохме, че ние ще говорим за физика, но това не значи, че ще бъдем сериозни и скучни, а напротив. Така настрои целия екип на тази вълна с ирония да се отнася към себе си и към физиката и към себе си, разказвайки за физиката, защото артисти да говорят за физика така не е много сериозно. Защото говорим за елементарни частици, когато всъщност тя говори за време. Ами, има да го направя след това и
Тоест, сега сме за лампа, защото това е студио. За нас е времето, че един ден, обаче в момента, в който примерно аз се включим в детето ми, тъй като е за малко с 200 км.